Последната лекция за днес е наречена за мечтите и е моя презентация, която подготвих, когато бях поканен професор Коста Костов да участва на форум в Пловдив. Неговата молба беше да подготвя една творческа презентация на свободна тема. Дълго време мислех какво да подготвя и в крайна сметка реших да направя нещо свързано с една моя медицинска мечта. И понеже смятам, че не е мястото само, т.е. мечтата има подкрепа, има нужда от подкрепа от много хора, не само от пулмолозите в България, затова реших да изнеса и тук с помощта на един специален гост. Започваме с един цитат: "Силата на лекаря в неговото сърце". Слушахме много за маркери, за антибиотици, за медикаменти. Въпреки всичко аз вярвам твърдо, че душата е тази, която може да помогне много и на пациентите ни, и енергията, която влагаме в нещата, които правим. Позволил съм си нахално да напиша, че аз ще бъда вашия разказвач, защото освен магистър по медицина, откоро съм и дипломиран магистър, завърших магистратура по творческо писане. И това е едно друго, да речем, хоби мое, да пиша разкази. И реших в тази презентация да ви разкажа няколко истории, съвсем накратко, няма да ви отекчавам. В началото искам само да ви цитирам една мисъл на Алан Тюрек. Това е човек, инженер, математик, който по времето на Втората световна война в Англия е разработил машините, които са успели да разбият кода на тогавашния шифър Енигма на немците, благодарение на които се смята, че са успели да обърнат и войната. Този умен човек е казал, че не може да виждаме много надалече, но пак това, което може да виждаме по пътя, може да виждаме нещата, които може да променим в него. И понеже казах, че ще говоря за една мечта, много си мислех коя е основата за тази моя мечта, коя би могла да бъде. Рей Бредбери казва, че музата всъщност е подсъзнанието ни. Тоест ние го пълним с някакви неща, които в един момент почват да излизат и няма муза. Това си е нашия житейски опит, който се натрупва и в един момент говори за себе си. В тази връзка, вероятно, музата на тази моя мечта е това стълбище на университета, в който аз съм учил. Това е моята алма матер, който е завършил в Плевен, няма как да не знае, защото това са стъпалата, които водят към аудиториите. Тогава не беше университета, беше медицински институт. Тук горе има нещо написано на латински, на витражи. То е non sibi sed omnibus, което в превод означава, вероятно всички знаете, въпреки всичко, това означава не за себе си, а за всички. Така че това най-вероятно е и причината за тази мечта, подсъзнанието. Започвам с историите. Първата история на един наш пациент, който се казваше Велизар. Първата ни среща с него беше на 16 април 2023 година. Приключи болничния престой 79 дни по-късно. Пациент с тежък мозъчен инсулт, който след 80 дена трахеостомиран, беше изписан вкъщи. Втори прием в болницата на 12 юли. Виждате, няколко дни по-късно след изписването, 16 дни по-късно пациента загина в нашата реанимация. Втория пациент е Гани. Подобна история. Тежък мозъчен инсулт. Първа среща на 30 август. Трахеостома. На 33 дни по-късно изписан. Малко по-късно го приемаме отново. Този път смъртта настъпва далеч по-бързо, само след 3 дни. Защо ви разказвам тези истории? Защото тази мечта е свързана всъщност с липсата на центрове в България за отказване на болни на апаратна вентилация, на продължителна апаратна вентилация. Не съм написал слайдовете на езиците, на които са от неуважение към аудиторията, а от уважение към тези проучвания, тези, които са ги създали. Ако видим статистиката в Lancet, ще видим, че всички пациенти, които са ползвали инвазивна, т.е. са получили инвазивна белодробна вентилация повече от 2 дни, само 65% от тях могат да бъдат отказани от респиратор до 90-тия ден. Тоест, това е един голям проблем. Какъв е опита в някои други места? 4 глава е историята на Красимир. Красимир е наш пациент, виждате тук.
съвсем нормален човек, работи като тираджия, търпя пътен инцидент близо до болницата в Германия, в която аз работех. Постъпва в нашата шокова зала, операция, блъска го друго превозно средство, травматична лезия в областта на C7, голям костен фрагмент прекъсва гръбначния мозък. Виждате го тук прясно събуден след операцията, даже още е судбридж, с шината яка в реанимация, още е интубиран, не е трахеотомиран. Малко по-късно същия Красимир вече в център в Германия точно за отучване на болен от респиратор. Това е не само център за отучване от респиратор, това е център, в който се гледат болни основно с гръбначно-мозъчни наранявания. Такива има в Германия специализирани. Там целта е такива болни максимално бързо да бъдат преведени, защото смятат, че експертизата там е безценна. Разполагат с ресурсите, с много физиотерапевти и така нататък. Виждате, Краси вече е без яката, трахеостомиран, буден и на апаратна вентилация. И това е Красимир. В центъра беше повече от една година в Германия. Връщането му в България беше труден процес, защото нямаше болница, която иска да го приеме. Немците отказваха категорично да го върнат просто вкъщи, държаха той да постъпи в медицинско заведение в България, в което семейството му да бъде обучено, как да се грижат за него. И в крайна сметка след година и колко усилия успяха да го преведат в България. Виждате тук, Краси не само е деканулиран, баща на 2 деца, между другото, движи ръцете си, което е малко чудо, защото смяташе, че на C7 неврохирурзите бяха категорични, и си е вкъщи при семейството си. И благодарение на този център до някъде и тази история има хепи енд в сравнение с другите. Попитах и ChatGPT какво може да каже по отношение на така наречения уининг, отучването от механична вентилация, и той казва, че това е съществена настъпка в грижата за всички пациенти, които са били на апаратна вентилация. И имаме нужда от центрове, които да се грижат за такива пациенти. Виждате, в Германия броя на тези центрове е около 50, в България е 0. И тук стигаме до 6-та история. Това е Николай Божиков. С Николай се запознах миналото лято, малко след като се върнах, физически се запознахме, малко след като се върнах от Германия. Той ме потърси, защото неговия респиратор имаше проблеми. Доцент Яманкова знае, защото тя помогна всъщност за решаването на проблема. Респиратор е тук зад него. Ники, както може да разпознаете, е с прогресивна мускулна дистрофия. Той е от 18 години зависим от респиратор. За мен едно малко медицинско чудо. Плюс, че е страхотно вдъхновение. Може би част от музата, подсъзнанието, което ражда мечти. Поканил съм го тук. Малко сам той да ви каже няколко думи за неговите мечти и защо ви разказвам неговата история, освен за да ви въведа в това, което исках да направя, е защото когато респиратора му не работеше, Ники написа един пост във Фейсбук, доста прочувствен, и там имаше едно много важно изречение. Не знам какво точно да направя. Не знам какво точно да се направи сега, но трябва да оцелея някак, защото много ми се живее. И сега го каня на сцената, за да ви разкаже и той няколко думи. Аплодисменти за Николай. Той си е поканил помощничка, която да прочете мислите му пред всички нас. Здравейте! Аз съм Ралица, това е Ники. И това е една страхотна мотивация за мен. Помоли ме аз да прочета неговите думи, за мен е огромна чест. И много силно се надявам да го докоснат, както докоснаха мен. Искам да отбележа, че той абсолютно сам ги е написал. И надявам се наистина не един от вас да се докосне от тях.
Здравейте, казвам се Николай Пържуков от град Калофер, на 36 години. Заболяването ми е мускулна дистрофия тип Дюшен. От 19 години съм на апаратна вентилация и гласа ми липсва. Много е вълнуващо да съм тук сред вас, защото за първи път съм на такова събитие. Може би щях да съм ваш колега доктор, защото професията с мисля е невероятна, но в случая аз съм просто едно медицинско чудо в България. Въпреки всички проблеми, имам безброй мечти, които дават смисъл в живота ми и доста от тях сбъднах през годините. Решил съм да споделя много важни мечти за мен, свързани с вас и колегите. Мечтая си всички доктори и другите медицински лица да сте обединени наистина и да сте повече независими и да имате смелост да променяте здравната система в България към по-добро. Мечтая си да имате по-често обучения и да се развивате в най-новите световни практики и всичко да правите със сърце. Нужно е и нов подход в правенето на аспирация в реанимациите, за да няма толкова болка. Мечтая си да се разбера повече от състоянието ми и да са по-малко оплашените погледи, когато се появя в болница и да ми се помага адекватно. Вече доста пъти се случва трудно да оцелея заради грешки, но може да е от незнание или липса на опит. Мечтая се да имам извън болнично следене на състоянието ми 24/7 от медицински лица, защото в моя град живота ми минава без медицински услуги и това не е никак добре за мен. И винаги го има риска нещо извънредно да се случи и няма кой да ми помогне. Даже няма лекар, който да сменя канюлата ми. Мечтая си да открия доста приятели сред вас и да ме помагате за напред с всичко, което ви е по силите. Мисля, че пиша рекорд за България за най-дълго време на апаратна вентилация. И искам това да продължи още повече години от тези 19 до сега, защото много ми се живее. Като цяло не ми е лесно да оцелявам в това неподвижно състояние и да съм зависим от машина, но и така се живее много хубаво. Обичам да се боря цял живот, защото имам много сила в мен. И опцията да се предам просто не съществува. Много се радвам, че родителите ми са доста смели, въпреки всички трудности и благодарение на тях съм още тук и в момента съм сред вас. Преди доста години ваши колеги казваха, че нямам шанс да оживея, защото бях спрял да дишам и в кома бях. Но виждате, че чудеса се случват и надежда абсолютно винаги има. С годините се влошавам и още ще продължава този процес, но това хич не ме плаши, защото имам повече от смело сърце. Силно вярвам, че живота има смисъл да се живее въпреки всичко, защото най-хубавото винаги предстои. Искам да пожелая от сърце на всички да сте здрави, борете се смело, бъдете добри хора и на работното място не забравяйте да се усмихвате. Ако мога да помогна с нещо аз на вас, ще съм тук още дълго време, да знаете. Въпреки че на управниците не им пука за хора като мен, но аз ще продължа да живея на едната. Благодаря ви за вниманието. Много се вълнувам в тези ситуации, затова извинявайте. Това беше историята. Ние сме ви благодарим. И се надяваме да има повече такива мечти сбъднати. Понеже има много пациенти и последният пациент казах на родителите, звънете на Ники, на майка му и баща му, за да ви кажат как при възникнал проблем. GSM ми е пълен с снимки на деца, които са с невромускулни заболявания, които родителите се грижат в къщи. Извинявам, че се разчувствам. Ники, искам това да го качиш на пост, да е в памет на Вики. Така че, Ники, да помагаш на другите, които се обаждат как да се грижат близките, докато системата не се урегулира. Не знам кога ще се урегулира в България тази помощ. Ваша помощ. Да. С неговото И аз ще помогна с това. Това беше края на моята презентация.